И здравейте всички, сега както виждате, днес ще играем Агарио, но не стандартната, а една, която е с повече, така, с по-големи топчета и започва с повече маса. Ще бъда соло с Teams, или пък може да си намеря някой тим, но сега ще го игра соло. Та, линк към тази такова Агарио ще имате. Сега ще го на този, ще не кери нещо. Само пръсна този. Оп. Тази версия на Агарио е много интересна, защото има повече по-големи топчета и да. Ще има клипче на Майнкрафт. Да, опитваме. Нито ви е нужна регистрация, нито нищо за... Ако искате да пишете с някой, ето тук, нали, регистър трябва да си направите съответно. Ще можете да пишете в този чат на играта. Да. Ако искате да научите нещо повече за играта, може да, нали, както казах, ще има IP, линк в описанието и ще можете да играете. Ще можете да ме срещнете някой ден. Така. Да се рутим върху играта. То ще го прецакам. Няма. Аз ще му дам. Да, те ме пометоха. Бах си идиота, как ще хвърля за толкова малко. Да, тук бах си идиотите. Не знам дали то ми се бъгна. Когато сте бъгнате на толкова муничко, топчен се заставяте върху едно. Оле. Ще да го вземам. Да. То си бах си идиота. После ще снимам и Майнкрафт. След, не знам, след 10 минути. Ще поснимам и Майнкрафт. И да, аз не го целих. Уле, бате. Бах си. То зацепи. Прави се. И зае. Оп. Супер. Както виждате, много яко. Нали, гледайте само като гледате топчета. Една ми дава по... Да не ми изобщо. Да, значи помоличка се. Както и да е. Можете ме срещнете тук. Сега ще ме заведат. Няма. Оле, бах си. Мисля, че играта е позната на повечето, които гледат. Значи имам 20 показвания. Ама имаме 6 абоната, за които благодаря, които са абонирали за мен. Добре, точно зацепи. Уле.
прецакам. Както и да е. Сега може аудиото да ви хареса повече, доколко миналите, защото миналите бях на друго място и да. Значи, оп, оп, оп. Няма изглед. Можете да ме срещнете с името WattTX, както виждате най-вероятно. Да. Не че ми е чак толкова забавна тази игра, но просто ми казаха няколко приятели, че ако искам да снимам на Агаджо, защото нямах представа какво друго да снимам. Освен Майнкрафт, аз не играя много други игри. Бум! То сами изяде двамата. Опа. Опа. Оле, фак. Все едно. Пак не видя колко да е едно топченце едно. Както и да е. Ето когато се бъгне толкова малко, може да станете на едно топченце така. Без мъртвите и то само ще се погълни, ще почнете да вземете съответно маса. Идете за цефването, просто ми е слаб малко тук сигнала и интернета. Но това няма значение. Що сгузявах. Само погледнете. Прас. Не видя, не? Бети. Ще е тук. Значи, ще е. Оле, бак си след мисля, че ще да спука. Да. Не е нещо да дадам голямо. Но не е нещо мъничко все пак. Трябваше да снимам нещо и реших все пак от начало не може да съм редовен. То спидера сме прецака. Да, извинете за цинизъм. Bitch, please. Face images. Това ще го вземам. И няма, защото се напорам. И продължава да става по-голям. Да става по-голям. О, то сам с такова прецаква. Мисля, че знаете как се играе с мишката на лева компютър. С W хвърляте маса, а с Space се разделяте на две. Ще му изят и все едно. Само да видя колко става клипът, извините ме. 8 минути и след малко ще приключим клипът, който е към 10 минутки. Бах си, тъпнара съм. Ако искате да снимам на Майнкрафт, да продължа да снимам на Майнкрафт, пишете и на какво искате да снимам. Съответно в Майнкрафт, в Eternal Gaming, защото аз в друг сервер по път се не играя. Соли за това. Просто не му игра. То сервера ме е кефи. Пред нещо. Папирус. Това е. Уле. Да, човек. Май това ще бъде всичко от мен, само да изиграе този гейм. Може да оставите нали, лайк под клипчето, ако ви харесва. Съответно, може да се абонирате, ако ви харесва. И да, ако не ви харесва, няма проблеми. Просто имам 20 преглеждания само за ден, което ме радва много, защото никой не съм карал, просто пък имам. Разбирате ли?
OLED, то сега не изяжда двамата. И да, значи, благодаря, че гледахте. Аз бях LATX, ще си видим някой друг път и ще продължаваме да разцъпвам тук. Благодаря, че гледахте. Аз бях LAT и чао!